Над 3600 заявления за еднократна помощ за ученици са подадени до момента в област Пазарджик. В новините ще ви разкажем как полицията задържа крадец и върна парите на таксиджия. Състезатели от спортен клуб «Спартак» се върнаха от лагер в Сърбия. Добър вечер, на 20 август гледате новините на Телемедия. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов свали доверието си от служебния министър на вътрешните работи Калин Стоянов. Не знам защо вчера Калин Стоянов направи това. При това му действие категорично от ГЕРБ настояваме да бъде освободен. Това не може да бъде вътрешен министър, подчерта Борисов. Лидерът на ГЕРБ каза още, че партията му няма да участва в инициативи за избор на омбудсман или заместник-председатели на Сметната палата. Призовавам президента Румен Радев с Димитър Главчев като сегашен служебен премиер да намерят формула да отстранят Калин Стоянов, да изберат някой приемлив и по най-бързия начин да отиваме на избори, заяви още Бойко Борисов. Според него, кандидат-премиерът Горица Кожарева е действала много прибързано вчера и е трябвало да предложи друго име за министър на вътрешните работи. Не може държавата да става заложник на вътрешен министър, който и да е той, категоричен бе Бойко Борисов. Относно поканата на Продължаваме промяната Демократична България да се отвори така наречена домова книга с премиери, лидерът на ГЕРБ каза, че няма да участва. Сега към новините от региона. Започва ремонт на пътя Пещера-Пловдив. Това съобщи кметът на Пещера Йордан Младенов. Реконструкцията на трасето е дълго чакана от жителите на общината. От утре, 21 август, сряда, започват ремонтните дейности и пътя на пътя от Пещера в посока Пловдив ще бъде затворен до разклона за село Капитан Димитриево и Брацигово. Обходният път ще бъде през Брацигово. От община Пещера призовават всички шофьори за повече търпение. Близо 90 000 заявления за еднократна помощ за ученици са постъпили в Агенцията за социално подпомагане. В дирекциите в област Пазарджик подадените заявления до момента са над 3600. Какви са условията за кандидатстване, разказваме сега. Родителите на деца от 1 до 4 клас, както и в 8 клас, могат да подадат заявление за отпускане на еднократна помощ до 15 октомври. Размерът на помощта е 300 лева и се изплаща на два пъти – в началото на учебната година и в началото на втория учебен срок. Изискванията е детето да живее постоянно в страната, да не е настанено семейство на близки и роднини или в приемно семейство, за да има родителя право на тази еднократна помощ. Също така да ходи редовно на училище, защото при допуснати повече от 5 неизвинени отсъствия през учебната година, всъщност през учебния срок, помощта подлежи на връщане. През изминалата година 189 са отпуснатите помощи, които подлежат на връщане. Колегите от съответните дирекции социално подпомагане са задължени да направят тези проверки, дали детето е постъпило в съответния клас, дали не е отпаднало от образователната система и имаше доста родители, които трябваше да върнат отпуснатата помощ. До момента в област Пазарджик са подадени 3614 заявления. От 1 до 4 клас подадените заявления за тази еднократна помощ са около 3030. Само искам да вмъкна, че имат право в област Пазарджик ученици от 1 до 4 клас 8073. Сами виждате, че това е доста малък процент, но да го отдадем на летните месеци и на това, че училищата обикновено в началото на учебната година издават
удостоверенията за първи клас. За ученици, които са във втори, трети и четвърти клас, не е необходимо да бъде предоставено удостоверение към съответното заявление декларация, тъй като системата автоматично генерира, че те са записани в следващия клас. За учениците от 8 клас, към момента подадените заявления са 581, а имат право 2243 ученици. Най-много са подадените заявления в община Пазарджик. Най-много и подадени заявления и най-активни са в общините Пазарджик, Септември и Велинград, но също процента е малък от тези, които имат право на тази еднократна целева помощ за ученици. Най-слаб е интереса в общините Батак, Белово, Брацигово и в Сърница. Еднократната помощ се предоставя независимо от доходите на семействата, посочват още от дирекция Социално подпомагане Пазарджик. В Пазарджика задържаха непълнолетен водач, шофирал под въздействието на алкохол, съобщиха от полицията. Тази нощ, около 2 часа и 45 минути, екип на сектор пътна полиция прави опит да спре за проверка лек автомобил. Водачът обаче не спира след сигнал и продължава по пътя си. След предприети действия от страна на полицаите, колата е спряна за проверка. Установено е, че неин шофьор е 16-годишен тинейджър от кърджалийското село Горно Капиново. Освен неправоспособен да управлява превозното средство, непълнолетният е с отчетена проба за алкохол 0,97 промила. По случая е образувано досъдебно производство. В следващия репортаж ще ви срещнем с един таксиметров шофьор от Пазарджик. Без дори да подозира, той бил обран от свой клиент. Мъжът се простил с портфейла си и сумата от 600 лева. Случилото се обаче има щастлив край. Историята разказват колегите Таня Кабурова и оператора Осман Маджиров. Николай Дренков е таксиметров шофьор от 6 години. 69-годишният мъж разказва, че упражнява професията си с удоволствие. В таксито му се качват хора с различни истории и съдби. Качват се обаче и недобросъвестни клиенти. На такива Николай попада преди няколко дни. Карах един клиент на автогарата. И човека плати ми, аз му връщам парите и портофа го оставих пред лоста на колата. В това време се качва един от ромски произход с жена му и детето и трябваше да ги закарам до мокрище. И в момента, когато тръгнахме, той започва да рови там някаква чанта и през това време е дъпнал под монето и го сложил в чанта. И ме накара да спра в началото на селото. Това, което не е обикновено, защото ние возим винаги до къщите. И тръгвайки от Мокрище за Пазарджик, установих, че портофела го няма. Върнах се на същото място, едни момчета пиеха кафе, попитах ги, видяхте ли ма кога докарах? Вика, да, вика, видяхте. Кой беше човека? И те му казаха Иван Ярката. Изпратиха едно момче малко с мен да ми покаже къде живеят. Аз отидох и го помолих, нали като човек. Викам, ако обичаш, върни ми портофела, защото вътре има 700 лева пари. И той казва, аз вика, портофел не съм взимвал. Викаме, човек, освен теб никой не съм карал, няма кой да го вземе портофела. И 2-3 пъти го помолих. Викам, добре, щом не искаш с добрем. Викам, тогава аз извикам полиция. В момента, в който разбира, че е обран, веднага сигнализира полицията. Точно като по филмите, за минути на място пристигат екипи на сектор криминална полиция и на група териториална полиция и започват работа по изясняване на случая. И въпреки, че не очаква положителна развръзка, за минути криминалистите го изненадват положително. Крадецът е задържан, а портфейлът с парите е намерен в дома му и върнат. Стоян Другомиров, това е един от следователите, който може би това момче толкова съвестно и бързо си свърши работа, защото аз не вярвам. Също така това момче Манол Зайко, който беше
нали, там районния инспектор. Много съвестно хората си гледаха работа и главният разследващ полицай Атанас Костадинов Топчиев. Значи тези хора са романа на Артър Конан Дойл и Агата Кристи, ако са живи, ще да се учат от тези момчета. Те просто бяха уникални. Благодарим много на тези момчета, защото много хора няма доверие в системата на МВР. Аз просто се убедих, че това са много големи професионалисти. И затова им благодаря. Въпреки че за Николай полицаите са герои, униформените не се приемат за такива. За тях това е просто работа, в случая свършена добре. Във всеки един случай моите колеги са радостни и това е тяхната единствена награда. Те не работят тук само заради това, че са държавни служители, получават някаква държавна заплата. Те работят основно заради удовлетворението от това да помагат на хората. Искам да ви призная, че колегите ми помагат на хората от най-дребния до много по-значими и сериозни случаи, но всеки един от тях има значение и отношението към гражданите има значение. Защото от това да следиш и да помогнеш на водач, чиято гума на автомобила е спукана, да може да му помогнеш да смени с резервната гума и да продължи по пътя си, през това да задържиш извършителя на кражба на кокошки или на пет буркана домашна зимнина на някоя баба от едно село, да разкриеш извършител на такава кражба, на въоръжен грабеж, на извършител на телесна повреда, нападател, да не дай Господ, на тежко престъпление, говорим за убийство или опит за убийство, носи своето удовлетворение от страна на служителите, които са работили по този случай. Неприятната случка няма да откаже Николай да кара своето такси, сподели той. Мъжът обаче се надява той и неговите колеги на пътя да не попадат в други подобни ситуации. Община Пазарджик е отстранила близо 90 изоставени автомобила от януари до сега. Това обяви в профила си в социалните мрежи кметът Петър Куленски. Благодарен съм, че в по-голямата си част собствениците са благосклонни и отстраняват сами автомобилите си, след като ги сигнализираме. В други случаи се налагат да упражним правомощията си и да ги премахнем ние. Изоставените автомобили представляват и естетическо, и екологично натоварване на града, което трябва да спре да съществува в условията на един развиващ се град, посочва градоначалникът. Той уточнява, че всеки автомобил, който се идентифицира като изоставен, получава известие от страна на общината. Собствениците имат 15-дневен срок, в който трябва да премахнат или регистрират автомобила си. В противен случай, общината има право да го премести принудително на паркинг за събиране и временно съхранение. Две браншови награди получи Асарел Медет АД от Българската минно-геоложка камара по случай професионалния празник на работещите в минерално-суровинната индустрия. Компанията получи отличия за най-добри производствени резултати и за екологична грижа. Асарел получи за 11-ти пореден път браншовата награда «Грижа за природата» от Българската минно-геоложка камара. Отличието се дава на компании от минерално-суровинната индустрия, които реализират значими проекти за опазване на околната среда и нямат наложени екологични санкции от контролните органи през изминалата година. Изпълнителният директор инженер Николай Пелтеков получи приза от инженер Стоян Тошев, изпълнителен директор на Агенцията по горите, заедно с благодарствена грамота за оказаната помощ при гасенето на горските пожари в общините Панагюрище и Стрелча. Компанията беше отличена също за постигнати най-добри производствени резултати през 2023 година, като наградата беше връчена от заместник-министъра на енергетиката Красимир Ненов. Инженер Пелтеков връчи традиционната студентска стипендия професор доктор Лъчезар Цуцорков, присъждана от фондация Асарел. Тази година с нея беше удостоена Красимира Георгиева, която изучава специалност хидрология и инженерна геология и е член на студентския съвет на минно-геоложката Алма Матер. Изпълнителният директор на Асарел Медет и пожела здраве, целеустременост и много нови успехи, като я покани на стаж в компанията. Предстои Асарел Медет да отбележи Деня на миньора като свой професионален и фирмен празник, който традиционно чества през последната събота на месец август, на 31 август, край откритата сцена в Панагюрски колонии. Гледате Телемедия, продължаваме със спорт.
Атанас Димов Алфата и Ангел Коцев от спортен клуб по кикбокс Спартак Пазарджик се завърнаха от балкански тренировачен лагер в Сърбия. Лагера те проведоха непосредствено преди заминаването си на световното първенство за юноши, което ще се проведе в Унгария в края на месеца. Балкански лагер по кикбокс в Сърбия се проведе съвместно с спортисти от спортен клуб Спартак Пазарджик, кикбокс клуб Ниш и участници от Северна Македония. Невероятната тренировъчна атмосфера, тежки тренировки и здрави спаринги проведоха лагерниците, между които бяха и пазарджиклиите Атанас Димов Алфата и Ангел Коцев от спортен клуб Спартак. Всеки добър сериозен лагер, по време на лагера се усеща много тежко, но след това се възнаграждават всички усилени тренировки. Сърби са много добри, надявам се, както Сърджан, техния национален тренер, който е бил с нас на лагера, станал световен шампион, надявам се да е прав и да спечелим световни титли. Лагерът в Сърбия е перфектна подготовка за предстоящите срещи на световното първенство в Будапеща, Унгария, където ще участват двамата пазарджиклии. Очаква се много силно първенство, значи близо 2300 човека са до момента, по-точно 2277, 73 държави. Което е тежко състезание във всички стилове. Моите учета играят на ринга в стил лоу-кик и двамата. Атанас Димов ще играе на 71 кг, Коцев на 57. Димов е на старша, Коцев е на младша. Тази година Наско е носител на световна купа, на европейска купа, държавен шампион, трети от втората световна купа. Като цяла годината му е много добра. Първо професионално изпълнение направи на профайт също с победа категорична. Отказа противника си. Анчо така горе-долу тази година имаше тежка, направи две контузии, трудно възстановихме. Едното състезание успя да вземе трето място. И двамата са националния отбор, ще играят познанието на България. Аз съм част от тренерския екип на националния отбор и така. Какво очакваш от двамата? И очакваме златни медали. Подготвили се добре за световното и трябва да вземем златните медали. Ти в каква категория ще се биеш? В категория до 57 кг, младша възраст, до 57 кг лоу-кик. Подготвен си? Да, определено съм подготвен и двамата. Световното първенство за юноши ще се проведе от 23 август до 1 септември. Така се разделяме. Останете с нашата програма. Следва прогнозата за времето. Още новини четете и на нашия сайт telemedia.bg, както и в профилите на телевизията, в социалните мрежи. Спокойна вечер, дами и господа!